Здравейте, потребители на Tropic TV BG. Това е трети епизод. Майче, не се сещам. Трети епизод, в който ще играем Pokemon Motherfucker. Мисля да ги направя епизоди точно 10. Така че... видим за какво става дума. Разбираш ли? Така, good luck. Продължава. Надявам се, че е това. Научиха го. Така, не. Wait, first move. Go. Тук май беше. Да. Продължаваме на това. How many Pokemon zone are there? 14 май бях. Не, лъжа се. 15 покемоните. Клеурен Сити. Окей. Така. Да го лапш. Опа. Извиня. Не! Извинявам се за думата. Али бе! Ебать. Спри. Who are Mace Barons? Каролин? Не си спомням. Да речем, че е Демон ли. Макар че това изобщо не го знам. Кои са родителите на... Разбира се. Каролин беше. Добре, ще пусна клипър като отида. Тук сме. Тук? Не. What? Това ще е яко. Не. Трябва да влина в тръбата. Ще се гръмна. Бък. Продължаваме и се надявам този път да го оцеля. Да им не влинах. Окей. Yes! Фак. Yes! Много бичес. Добре, да пробваме след... Какво? Pokemon Battle 2. Я го видим това. Какво? Help. Yes! Всяко не го оцеля, казвам ти, най-тъпия съм. Разбира се. Така, добре, да продължим с Quiz 3. Така, what group villains does makes on the late Magma май беше? Не, Aqua. Или Magma. Сега ще се прецакам здраво. Magma! Знаех си, че беше Magma. Аре! Така. Не. How many episodes for season? 82. Сигурен съм. Така, следващия въпрос. Интересен факт. Аз never met this fire. Така ли? Това не го знах. How many Pokemon can evolve into... Какво направи, бе? Не, бе! Бе! Добре, тук съм, минал го. Интересен факт. Брок has официал last name. Брок му официалното име. Добре, това въпрос няма да го отговоря, вярно, сигурен съм. In what order did they shadow card game? Individual appear... Не! Добре, оставям го. Това просто ми омръзна само да ми бъгва. По-хубаво да го остава.
Q5. Мисля, че е интересно. Interesting. Успех. Знаем успех. Покемон. Аз това не го знам, но рискувам на това. И сбърка. Разбира се. Не можах да видя кое е правилното, майче беше това. Да, оцелил го. Продължаваме нататък. Какво? When mystery behind the Pokemon she was Styro. Добре. Така. Не бе, какво? Извинявам се, ако ви бръжди, нали, нещо. Просто това ми са тъпи слушалки. Старички са и мишката ме дразни. Така, мисля, че как беше въпрос? Mystery was Pokemon Сил май беше. Да. Да видим по-нататък. Така, What Pokemon does I see flaming Rainbow, това е лох. Това го знам. Научках. Не, шукам се. Продължаваме нататък с тъпите въпроси. Why does Brock leave the first season to become beer? Fuck! Шпудея, не ли мога? И ето ме отново тук и беше последното. Хайде. Уихи! Motherfucker. Така... мисля, че не е финалът. Who was Chambers for... Owner, това беше Дамиен. Дамиен, това никога няма да го забравя. Сигурно е и с Дамиен и го минах. What the fuck this shit, man. И мисля... Или ако искате още едно да заигра... Journey. Хайде още едно ще заигра и спирам за този епизод. Така, спирам за този епизод. Всъщност, защото... мисля това да е за този епизод. Ще се видим следващият. И ако искате, абонирайте, ако искате, харесвайте, ако искате, коментирайте за следващия епизод какво да снимам. И мисля аз да снимам Rope Swing, така че ще се видим в следващият епизод.